Встъпвам в нова длъжност. От този момент моята отговорност и задължение е да работя в името на хората. Аз и моят екип решихме да действаме решително и без забавяне. Разработихме поредица от иновации, насочени към подобряване на благосъстоянието на всички хора без изключение. Първата ни стъпка е стартирането на програма, която да подпомогне финансовото състояние на хората. Първите участници вече имат съществени резултати, като семейство от Плевен, което успя да изплати кредитите си само за месец. Получаваме стотици писма с благодарности. Десетки хиляди хора в цялата страна вече усещат разликата. Броят на местата за първите участници е ограничен. Приканвам ви да се запознаете с тази възможност. Всички ние толкова дълго чакахме този шанс. Шанса да живеем с увереност в утрешния ден. Посетете линка точно сега. Не отлагайте, научете подробностите.